Здравейте, в този момент в гранитна зала в Министерски съвет започва брифинг на Националния оперативен щаб. Резултат. Този резултат ще отчетем след малко във всички числа, които ще ви кажа. Здравната ни система издържа, въпреки чувствително по-големият натиск. За голямо съжаление, загубихме и продължаваме да губим човешки животи. И това е най-голямата тежест, която ще продължим да носим като лекари. Много пъти съм ви казвал, че ние като лекари не помним броя на излекуваните пациенти, а помним само тези, които сме загубили. По отношение на числата за последното денонощие. 14708 са изследваните проби за деня. 2186 са новите случаи, което прави 14,9% от всички нови тестове. 261 са ново хоспитализираните със средна възраст 54 години. 71 лица са под 19 годишна възраст. 9523 са в лечебните заведения, като тенденцията за намаляване на хоспитализираните е трайна. 811 са настанени в интензивните структури. Очакваме да минат няколко седмици, за да се усети чувствително намаляването на броя на хоспитализираните, като това бъде резултат и от намаленият натиск върху лечебните заведения и от спада на заболеваемостта. 108 са починалите, 300392 е общият брой на излекуваните. За последното денонощие са регистрирани 62 нови случая на 15 лекари, 21 медицински сестри, 15 санитари, 1 фелшер и 10 друг медицински персонал. Обърнахме тенденцията за отношението излекувани, потвърдени, като за последната седмица броят на излекуваните е 18413, а потвърдените са 15385. Тоест, с над 3000 души повече са излекуваните от положителните случаи в страната. По отношение на болничните легла, отново се наблюдава тенденция на национално ниво за намаляване на заетостта на леглата както за неосложнени пациенти, така и за осложнени пациенти, като числото е 67% за двете структури заетост на леглата. Броят на лекарите, медицинските сестри, професионалистите по здравни грижи по-точно, санитари, фелшери, са 12791 от началото на епидемията, от които 1257 са активните случаи, 1104 са на домашно лечение, в лечебни заведения са 153. Доцент Кунчев да ви представи ситуацията в страната. Да. Здравейте и от мен. На база на данните, които чухте, 14-дневната заболеваемост в България е 570 на 100 000. Също в последните дни тя е около 515-520 и се надявам следваща седмица общо страната да паднем под 500 на 100 000. Това ни отрежда 11-то място сред страните от Европейския съюз и Европейско икономическо пространство, като преди нас са Унгария, Кипър, Полша, Швеция, Франция, Естония, Словения, Хърватска, Нидерландия и Чехия. И съответно четвърто място на Балканския полуостров след Турция, Сърбия и Северна Македония. По отношение на 14-дневната смъртност, която е 24 на 100 000, сме на второ място в Европейския съюз след Унгария с 37 и на второ място на Балканския полуостров след Северна Македония. Вътре в страната разликите между отделните области вече не са толкова драстични. Хубавото е, че половината от страната вече е с заболяемост под 500 на 100 000. С най-висока заболяемост продължава да е София град с 837, Варна 816, Русе 756, Перник 725, София област 706 и Бургас 680. Най-ниска е заболеваемостта във Видин 327, в Разград 328, Кърджали 420, Пазарджик 448, Габрово 455.
от епидемиологичната крива ясно се вижда вече оформилия се спад в заболеваемостта, който общо взето продължава трета седмица и върви с еднакъв темп, който ако запазим, наистина вървим към приключване на тази трета вълна, но все още сме далече от нормалните показатели. При 14-дневната смъртност все още не се вижда това изкривяване на линията, тъй като от предишните опита не знаем, че смъртността следва заболеваемостта, но с един темп от седмица-две назад. А имайте предвид, че това, което наблюдаваме, вчера излязаха интересни резултати от международни проучвания, е удвояване на броя на критичните случаи при това заболяване. С други думи, по-малко заразени, по-ниска възраст, по-тежко заболяване и висока смъртност. Това е така един общ извод от страните в Европа. Най-показателна е картата, която вчера Европейския център за контрол на заболяванията в Стокхолм публикува на зоните засегнати в Европа. Тя е субрегионална, не е само на страните, а и на разделението вътре в областите. Като, както и от данните казах, в момента огънят е в Полша, Унгария, Швеция, части от Нидерландия, Унгария и Франция. Като цяло за Европейския съюз има леко понижаване, но много леко на случаите, но на този фон има и отделни страни, където той е висок. Много интересен пример, има един лош, един добър. Добрият пример е Португалия, която от най-високата заболяемост само преди няколко седмици, вече е с едни твърде добри показатели, във втората половина на класацията. Лошият пример е Швеция, при която разликите между трите скандинавски страни, Норвегия и Финландия започват да стават огромни и заболеваемостта в Швеция надминава с пъти тази в съседните страни. Толкова от мен. Преди да дам думата на професор Гигов, искам да кажа само няколко думи по отношение на осигурените количества ваксини в страната за следващите месеци. За месец април ще получим общо 324 090 дози, като това е за последната седмица на месец април, като това ще позволи да правим по 20 000 дози на ден от ваксината на Pfizer. По отношение на месец април, през седмицата 26 април ще получим изключително голяма доставка от ваксината на Pfizer и това е първата голяма доставка с договорените извънредни количества дози. Това е 138 060 дози. През месец май ще получим общо 1 505 790 дози, което ще позволи да се правят по 50 000 дози на ден от ваксината на Pfizer при създаване на добра организация. През месец юни ще получим 1 645 000 дози, което ще позволи да се правят по 55 000 дози на ден от ваксината на Pfizer. Като тук мога да ви дам три сценария за постигането на колективният имунитет, като слагаме и броят на излекуваните българи. Първият сценарий е оптимистичен сценарий, постигане на колективен имунитет в края на месец юни. Реалистичен сценарий, постигане на колективен имунитет края на месец юли. И песимистичен сценарий, постигане на колективен имунитет в края на месец август. Всичко зависи от организацията на вакцинационния процес и от кампанията, която ще провеждат колегите, които ще организират темпа на вакцинацията. По отношение на нещо, което вчера се случи, има много коментари в публичното пространство, както от ваши колеги журналисти, така и от политици по отношение на заповедта на премиера за разпускането на националният оперативен щаб. Искам само да кажа, че заповедта е от 26 февруари. Тя е на министър-председателя господин Борисов, която има за цел да организира и координира ненадействията на компетентните държавни органи във връзка с обявената от Световната здравна организация спешност за общественото здраве от международно значение по отношение на заболяването COVID-19. Искам да ви кажа, че това е абсолютно логично решение и моля да се четат само две неща от него, да не се опитват политиците да правят политика, защото много пъти съм ви казал и сега ще го кажа, здравеопазването не може да бъде боксова круша, върху която да загряват
новопоявили се политици или пък някакъв вид политически мераклии. Уморихме се от политика в здравеопазването. Нека да бъдем максимално нормални поне в тази сфера, което очакват от нас хората. Този щаб абсолютно логично е да бъде разформирован в края на мандата от премиера Борисов, тъй като той е надинституционална структура, която координира държавни органи. Тоест, съвсем логично е следващият премиер, който и да е той, съгласно неговите разбирания, неговите компетентности и нужди, да създаде такъв консултативен орган. Брифингите на щаба продължават. Отговорността за контрола върху пандемията се носи от министъра на здравеопазването, заедно с главния държавен здравен инспектор, както е било винаги по закон. Така че много моля да не се използва и да се търсят някакви задни мисли в тази случка. Тя е абсолютно нормална. В тази заповед влизат генерал Мутафчийски, полковник Димов, главен комисар Георгия Рабаджиев, главен комисар Светлан Кичиков, Бойко Христов от Министерството на външните работи, професор Кантарджиев, който виждате, и доцент Ангел Кунчев. Следващото нещо, което искам да кажа във връзка с щаба. Ситуацията в страната е съвсем различна. Информацията, с която разполагаме, е много в по-голяма, за разлика от момента на създаването на щаба. Може да ви прозвучи голямо проява на самочувствие от моя страна, но да, Министерството на здравеопазването и всички, които сме тук, лекарите, изградихме един модел, който модел работи в България, и вече знаем какво и как да правим. Така, пак ви моля, нека не търсим политически насоки в тази посока. Благодаря ви, професор Гигов, за темпа на вакцинацията. Добър ден от мене. Към момента общия брой на вакцинираните е 620 375 души, като за втора доза 123 381. Вчера са вакцинирани около 15 000 души. По отношение на разпределение на вакцините, най-много вакцини дози, това са Комирнати, около 307 000 дози, АстраЗенека около 240 000 дози и Модерна около 71 000 дози. По отношение на отделните сектори от обществото, възрастните хора към момента, които са вакцинирани над 65 години, са 116 665. Служителите, които участват в поддържането и функционирането на държавата, са около 80 000 души. Педагогически специалисти – около 43 000 души. Лицата пряко ангажирани, които бяха до сега с изборния процес – около 40 000 души. Специалисти по здравни грижи – около 22 000. Лекарите са най-добре постигнали, почти гонят 80-90%, това са около 33 650. За полекарите – около 5 000 и така нататък. Това бяха основните. Магистър фармацевти – 2700. Основно ваксините са извършвани в лечебните заведения около 284 000 и по отношение на общопрактикуващите лекари 154 000. С този темп към момента всички ваксини, които са пристигнали в България, са използвани веднага, както и са запазени дозите за втора игла, там където е необходимо. Благодаря. Професор Кантарджиев, да разкажеш за новите варианти, за френския вариант, румънския и това, което сте засекли в страната. Благодаря, господин министър. Уважаеми дами и господа, ще говорим за нови варианти и нови мутации в коронавируса. Сега, първо, две много важни понятия трябва да се дефинират. Има една група от ново появили се варианти, са варианти на притеснение. Това са варианти, които притесняват световните здравни власти, и това е квалификация на Центъра по контрол на заболяванията в Стокхолм. Такива са британски, такива са бразилския, такива са южноафриканския, такива са нигерийския.
При тези нови варианти, които някои имат много малко разпространение на други, като британския, заляха и вече са повече от 99% в нашата страна, има някои промени, които променят щама, променят неговата проява като заболяване, променя се възрастта на засегнатите, променя се някои елементи от клиничната картина. Това са щамовете, будещи притеснение. Това са варианти, будещи притеснение. Втората група, това са варианти, които се появяват. Те са варианти, които се изследват. Това са варианти в процес на изследване. Такива са, както ме подсети господин министъра, френския вариант, който преди 3 седмици си спомняте в Бретан, в една болница, която работи с един метод за генетично доказване чрез PCR. Няколко пациента, 7 много възрастни, много тежко болни пациенти, PCR техниката, използвана в тази болница, не можа да ги докаже. Просто мутацията беше станала в регион, който PCR теста на тази болница не го доказва. Веднага Националният център съобщи това на българското общество. Веднага цитирахме, че фирми, производители на реактиви казаха, нашите тестове ги хващат, няма нищо страшно. Това беше преди 3 седмици официално оповестение от Пастьорови институт в Париж. В момента на сайта на Пастьорови институт в Париж не се дават данни за развитие епидемично на този нов вариант, който е в момента все още в категорията на вариант за изследване. В момента данните от Франция са много рядко такъв вариант се среща в областта, където се е срещнал за първи път. Ясно за френския. Минаваме към румънския. Първо имаше един чешки, който беше оповестен в Twitter от някакъв биолог. И двата, и румънския, и чешкия бяха съобщения в Twitter. Не бяха съобщения на авторитетна държавна институция. В Румъния чакахме института Кантакузино да се изкаже по въпроса. Просто някой искаше да, така, да създаде около името си голям интерес. И чешкия, и румънския щам са щамове, които се класифицират се от Центъра по контрол на заболяванията като щамове на проучване, investigation, в момента се изследват. Какво беше румънския, защо ни притисни, тъй като описаната от колегата в Румъния мутация беше на 484-то място и водеше до замяна на аминокиселини, които са доста различни в своето електростатично натоварване, което може да измени молекулата на спайк протеина, да промени вируса така, че по-малко да му действат ваксините, по-трудно да се доказва с генетични методи. Оказа се, че такова нещо няма. Значи, румънския и чешкия нямат ТБК щамове на под изследване, под внимание, нямат разпространение, не променят влиянието на ваксините към защитните сили и диагностичните методи. Нашата страна миналата седмица се получиха от Северна България данни в един град, две жени, едната на 60, другата на 65 години, с британския вариант, който доминира 95-7% в нашата област, с британския вариант наблюдавахме една мутация, която е в началото на този спайк протеина. Сега говоря малко научно, но един месец слушахме политиците да говорят тези неща и мисля, че на обществото е ясно. Това е протеина на шипчето. В началото, на 25-то място, са заменени, говорим за българския щам, са заменени аминокиселини, които аминокиселини фактически пролина беше заменен с фенилаланин. Доста са различни по структура аминокиселините. Веднага Националният център се обърнахме към Института по молекулярна биология на БАН, където един
млад човек, не професор, не академик, но си разбира занаята, направи модел на промяната на протеина, което ни говори, че протеина не се е променил така, че да не му действа ваксините и прочее. И този щам, затова в момента е щам под наблюдение и затова в областта, където го открихме, започнахме по-интензивно всички случаи в Националния център да ги диагностицираме и когато се получи британски вариант или друг вариант, да ги секвенираме. За сега това е щам под внимание, който не очакваме, въпреки тази промяна в аминокиселините, да доведе до това, което плаши световната общественост. Да се търси нова ваксина и да се търси нов генетичен метод. За сега такива щамове по света все още няма. Щамовете, които са под притеснение, притеснителния, бразилския, южноафриканския, ваксините, които сега се правят в Европа, действат, защитават, но по-слабо, отколкото предишните варианти. Това е по отношение на вариантите, господин министър. Господин Кирилов, за обсъжданията, които са свързани с AstraZeneca на европейско ниво и доставките на ваксини. Здравейте! Продължава оценката на Европейската агенция по лекарствата на всички данни, свързани с безопасността за всички разрешени за употреба ваксини. В частност за Оксфордската ваксина и за ваксината на Янсен. В момента комитета за оценка на риска при проследяване на лекарствена безопасност ПРАК и комитета за лекарствени продукти в хуманната медицина CHMP извършват допълнителен анализ във връзка с съобщените много редки случаи на необичайни тромбози в съчетание с нисък брой на тромбоцитите. Знаете, тази седмица излезе информация и от американския регулатор и в Америка беше преустановена ваксинацията с ваксината на Янсен. Очакваме следващата седмица, около четвъртък, ЕМА да излезе с становище, като в момента, освен данните за безопасност, се анализират и предоставени данни от всички държави членки по отношение на епидемиологичното развитие в държавите, брой хоспитализирани лица, за да може да бъде направен анализ и в контекста на риска от тежко протичане на заболяването, тъй като едно от основните осложнения на COVID са именно тромбозите, за да може да бъде направена допълнителна оценка на съотношението полза-риск. Така че в края на следващата седмица очакваме повече информация в тази посока. Както каза професор Ангелов, до края на месец юни очакваме 3,5 милиона дози от ваксината на Pfizer, около 450 хиляди от ваксината на Moderna, около 1 милион от Оксфордската ваксина и около половин милион от ваксината на Janssen, общо 5 милиона и половина дози, като над 75% от тях са РНК ваксини. Професор Ангелов каза по месеци как ще бъдат разпределени дозите от ваксината на Pfizer. Това до голяма степен ще позволи да бъде максимално ускорен вакцинационния процес и максимално бързо да бъдат покрити лицата от четвърта фаза. Това са лицата над 65 години, тези с придружаващи заболявания и съответно и електронната система за записване да може пълноценно да може да функционира, като още от края на месец април, от 26-ти, ще има увеличение на доставките. По отношение на оценката на останалите ваксини от Европейската агенция по лекарствата, тя продължава за ваксината на Novavax, на CureVac и руската ваксина на института Гамалея. Все още няма по-конкретни данни кога се очаква предварителната оценка или ролинг ревюто да приключи, но по-особеното, особено в контекста на новите варианти, е, че клиничните изпитвания, които и в момента
текат от фаза 3 при тези ваксини, засягат именно и тези нови варианти, което ще даде една допълнителна възможност в следващите месеци, особено след средата на годината, като всички производители и на разрешените към момента ваксини са задължени от Европейската агенция по лекарствата да извършват допълнителни проучвания, на база на които да може да бъде максимално бързо адаптирана наличната ваксина към съответните варианти. Също така се извършва оценка и на данните на няколко моноклонални антитела. Те ще бъдат терапевтична възможност в следващите месеци, като специално на едно от последните анализирани такива моноклонални антитела. Към момента клиничните изпитвания показват подобряване на данните по отношение намаляване на хоспитализации и намаляване на смъртност, като принципа на действие на тези антитела е да се свързват с шиповия протеин, спайк протеина, и не му позволяват да се захване за стената на клетката и съответно да навлезе в клетката. Именно за това е необходимо още в начален етап на развитие на заболяването да бъде приложена тази терапия, като тя представлява венозна инфузия, като изключително важно ще бъде да бъдат дефинирани рисковите пациенти, т.е. такива, които са с позитивен на PCR и за които се знае, че има риск за по-тежко протичане на заболяването. Виждате, че Европейската агенция изключително активно работи във всички посоки. Максимално съдействие се оказва и от националните регулатори. Очакваме в следващите седмици и актуализиране на информацията, продуктовата информация на ваксината на Pfizer по отношение на данни за стабилност. Правят се такива изпитвания, като очакванията са да се увеличи срока, в който ваксината може да се съхранява от 2 до 8 градуса, което ще бъде изключително облегчение за медицинските специалисти и като цяло за изпълнението на вакцинационната кампания. Ще предоставяме своевременно информация. Благодаря ви. Само да кажа, че за антителата, за които каза господин Кирилов, държавата е заявила интерес и тогава, когато те бъдат разрешени за употреба на територията на Европейския съюз, българските пациенти, които имат нужда от тях, ще имат достъп до тях. Нещо преди да ви дам думата за въпроси, свързано с AstraZeneca. Ние сме обявили предварително в понеделник, че ще дадем брифинг с доцент Кунчев и колегите от вакцинационния щаб, където ще разгледаме всички постъпили становища от експертните съвети. До момента имаме от няколко експертни съвета становища какво да правим. Ще ги разгледаме и ще дадем отговор на всички българи, които са вакцинирани с първа игла на AstraZeneca, както обещахме, преди да е настъпила датата за тяхното вакциниране. Ще получат указания. Предварителните мнения, което мога да обобщя, е, че всички експертни съвети съветват да се прилагат и вторите игли на ваксината на AstraZeneca. Но пак казах, ние ще обсъдим абсолютно всичко в понеделник и ще имаме окончателно становище. Въпроси. Добро утро, Спик. Няколко въпроса. Първият, казахте, че... Само да пиша. При най-тежкия вариант края на така, масовия имунитет ще се постигне в края на август. То означава ли, че няма да има следващи вълни, такива с такава мощност, и че от тук нататък можем да смятаме, че пандемията е овладяна и преминава в фаза на епидемия, просто когато се появи вируса. Другия ми въпрос е тия вълни ще идват от новите мутации, да знам, просто обяснете. Сега възникват много информации, знам, че Фейсбук е едно прекрасно място за истината, но точно там твърдят, че хора след втора ваксина почиват. Вярно ли е това? Развиват коронавирус? Нямаме такива данни до този момент за загинали българи след втора ваксина, на поставена на която и да е ваксина. Няма такива данни. Няма такива данни. Добре. Мерките при този спад,
който регистрирате и той върви все по-надолу. Какво се случва с мерките и кога? И технически въпрос последен. Брифингите, които давате, остават в четвъртък, защото водята припадъчно от вчера до тая сутрин просто не дойде в повече. Винаги в четвъртък или нещо друго се промени? По отношение на брифингите, вчера не зависеше от нас. Днес също, за да вземем решението, трябваше да се случат няколко неща, за да сме наясно дали имаме други ангажименти, които да са неотложни, за да можем да проведем брифинга. Така, имам предвид аз в качеството си на министър на здравеопазването в оставка. В тази ситуация аз се надявам да запазим брифингите в четвъртък, до когато, разбира се, ще заставам пред вас, ще отговарям на всички въпроси. Така че отговорът е да, но не всичко зависи от мен. Във всеки един момент мога да бъда извикан в Народното събрание, където съм длъжен да отида, за да отговоря на въпросите на народните представители. По отношение на епидемията и пандемията, което зададохте като въпрос, ако в България успеем да постигнем 65-70% вакциниране, използвайки двете ваксини, Pfizer и Moderna, това означава, че ние ще можем да вакцинираме до края на месец юни, заедно с двете ваксини, около 2 милиона и половина българи. Заедно с тези, които са преболедували, ще станат приблизително 3 милиона на практика хора, които са се срещали с вируса, с антитела. Това означава, че ние можем тогава да си позволим, може да прозвучи силно, липса на мерки или много минимални мерки, които да бъдат възприемани и максимално малко да влияят върху психиката на хората. По отношение на ситуацията в страната, аз винаги ви показвам тази цветна графика, която отразява каква е ситуацията. Вие виждате колко намаляват областите, които са оцветени в червено. Надяваме се, че другата седмица или по-следващата няма да имаме нито една област оцветена в червено. Това, което в момента обсъждаме, вероятно ще пуснем заповед или до края на днешния ден, или в понеделник, ще бъде съвсем леко разхлабване по отношение на театрите, където имаме 30% публика, вероятно ще стане 50%, но нека да го обсъдим все пак с доцент Кунчев, да преценим всички възможности, които са. Няма смисъл да прибързваме с вземането на едно решение, то ще бъде експертно, както винаги. По отношение на въпроса ви дали ще стане епидемия или пандемия, не зависи от поведението само на България. Зависи от поведението на всички държави по света и зависи от темпа на вакцинацията в всяка една държава. Аз ви очертах какви са възможностите в нашата страна. Какво ще се случи в другите страни, трудно ми е да прогнозирам. Надявам се всички заедно в Европа да постигнем това до края на лятото, което ви казах, че може да бъде постигнато в страната. Това беше. Здравейте, може ли все пак да коментирате мотивите за разпускането на оперативния щаб в ситуация, в която разпространението на вируса все още остава сериозно? От тук нататък кой ще предлага какви да бъдат мерките, кой ще носи отговорността? За това и също така относно AstraZeneca ще се даде ли право на избор на хората дали да си сложат втора доза, могат ли да останат само с една доза и при това положение как ще бъде уреден въпроса с сертификатите? На първия ви въпрос отговорих дълго и ясно. Законът ясно посочва кой предлага мерките и кой издава заповедта. Мерките се предлагат от главния държавен здравен инспектор, доцент Кунчев, и заповедта се издава от министъра на здравеопазването. Това ви го казах. По отношение на втория ви въпрос за AstraZeneca, в понеделник ще имаме брифинг, на който ще отговорим на този въпрос. Здравейте, и аз ще опитам да разбера повече за мотивите на разпускането на щаба. Той е създаден с заповед на министъра на здравеопазването, с заповед на премиера, извинявайте. И правителството продължава да управлява, макар и в оставка. Защо тогава трябва да има формална причина да бъде разпусната работна група към правителството? Ако се разпуска един... И така видяхте на живо брифинга на Националния оперативен щаб. Него може да го проследите на сайта ни bnetnews.bg.